Ени етапа на навики, ранната зрелост. А те е от 20 до 25 години. Затова по силата на психологията на личността, вие ще го видите в средна зрелост. А те е от 20-64 години. И ще ви писне да сте посредствен и да знаете. Това няма да допусна. Аз няма да допусна това за себе си, да го потуша цели десетилетия от моя живот. А по-нататък, моя гласа, да имаш представа за самия себе си и за това, което те заобикаля. Сегаш за своя вътрешен свят и за външния свят. И възможности. Тук ще се учим и се учим вече да използваме възможности. Ако възможности не съществуват, да ги създаваме. Всяка личност може да създава своя дял от фактори за възникване на ситуация, обстановка, която ще стимулира нейното развитие. Похвално е, че голяма част от вас, а може би преобладаващата част от вас, защо не всички, не гледате на това като на проклято занимание, а като единствено на място, където можеш да развиеш тези четири елемента. Системата на Робинс е достатъчно проста. Тя не е откритие, а само едно толкова послание към ума на млади хора. Следователно този учебен процес ти позволява, за разлика от всичко друго, което руши твоите усилия, да имаш шанса да се концентрираш на това. Защото това ще ви извежда към вашето бъдеще. Дори да имате прекрасен автомобил с него в бъдещето, няма да попаднете. Най-много в някой морга. Защото след някой протестирате, този автомобил просто ще бъде разбит. Не, че ви ще загинете. Сега автомобилът си прави да отключва общо за 8-10 години, за да се разпадне, да отиде в морята, вие да купите нов. Индустрите са много хитри. Не правят вечни неща. Те не да се обърнят към това, което е прозорците, което ще бъдете към своето процесно развитие. В този модел, за присъствието на всеки един от вас, в основния център на творчеството ЕО, и един от факторите, развиващи интелекта и мисловността. А това са основните мисловни операции. До този момент говорихме за основни логически операции и свързахме тях с модела на невролингвистичното програмиране, което общо взето ни свързва с едни неща, които можем да си представим, да тълкуваме, а при възприятието да ги разбираме. Може би с усилия, но ги разбираме. Може да са конкретни, може да са абстрактни, но ги разбираме. Може да ги разбираме. Направихме стъпки към модел на Милтон Ерикссон, който се посещава основно на дясното полукълбо на въображението и фантазията е изключително важно, защото тук аз съм повече, отколкото тук. И това командва това общо взето. То доминира. И всичко онова, което тук може да създаде като образ, изображение, като картина, изразено графически или с помощта на думи,
говорим за визуални образи или образи на думите и мисълта. Остава в тази част, но тъй като е продукт на въображението, фантазията, а оттам свързан с емоциите и преживяването, аз не разбирам всичко. Или частично само до някъде мога да правя догадки, а оттам нататък може да не го разбирам. Но въпреки това, моето съзнание и съзнанието на моята аудитория, то ще действа като метафора. Ще пренася магически онзи ток, който тече в моето съзнание. И той ще индуцира съзнанието на моята аудитория. Ония мигове на фантазия и въображение, ония ефекти на емоционални, психологически въздействия и състояния, които аз, авторът, съм изпитвал. Странно, тази магия се пренася именно по пътя на въображението на автора и на аудитория. Защо съвремето така жадно консумира такива решения, такива картини образ, защото палят въображението? Защото не можем да отговорим изведнъж на въпроса какво е това, а няма нищо по-силно на този свят от загадката за човешкия ум, който е гладен да реши интелектуална задача. Да идентифицира. Когато говорим за основни мисловни операции от тези две групи, ние ще ползваме с това Сибир Васил, поите Васил, описва в един набор. Вие го имате от Сибирто, Пелетонови. Но в действителност цял тон дава информация за тези основни мисловни операции от този вторник. Днес ние ще приключим с основните идеи по основните интуитивни операции и това, което е свързано с въображението, фантазията и емоцията. За да пристъпим към третата картина и двете да действат едновременно, и изведнъж се открива пред нас изключителната панорама, която е в условия на това тазно, така че ще може от всякак да си види, че визуалните образи и въображения и образите на думите и мисълта, които ще създаваме като продукт едновременно и на двете полукълба, това е най-типичният случай. Ще влезем по-нататък с вас в дълбините и ще видим колко много можем да научим и как в рамките само на дни нашата нагласа, нашите резултати, ще палят съзнанието ни като нещо, защото всеки човек, който е постигнал резултат, се вдъхновява точно от успеха си. Преживели веднъж това, а то не е обещание, то предстои. Вие наистина ще можете много по-уверено да моделирате това, за което говорим в начало. Себе си и бъдещето за себе си. Когато говорим за тези операции, които доминират при едновременна, интензивна експлоатация на двете полукълба, говорим за основни евристични операции. И по този повод ето ви два тома, в които те са описани на базата на световен опит, на базата на всичко това, което човечеството до този момент ни казва. Как ще изобретяваме? За тях ще говорим те първа, но днес аз ще си позволя да разкажа един епизод. В далечното минало тиранът на Сиракуза, град Сиракуза, той и сега съществува на източното крайбрежие на Италия, възложил на Архимед велик учен да реши задача, свързана с съмненията на тирана, че златарят, който е била възложена разработката на корона от злато, вероятно да удължи смесвайки златото с други добавки. Какво направил Архимед? Причата гласи,
че той веднъж легнал в своята бана и почувствал как тялото му леква. Открил. И притчата разказва, тръгнал гол, хукнал през глава, не мислял изобщо какъв ефект ще произведе това, това изобщо не го интересувал и викал: Ефика, ефика, ефика. Как ще изобретяваме? Защото до голяма степен от нас ще се иска да създаваме новости. Следователно, основните еретични операции ще бъдат свързани с един висш творчески ритуал, а именно изобретяване, откриване на новости. Това ще бъде тема, която ще се занимава след като приключим задачата си с основните интуитивни операции. Бе тръгнато казани описание на играта с думи. Играта с думи трябва да стане стил на мислене. Как моят мозък ще функционира, когато решава творчески проблеми, при желание да използваме въображението и фантазията си. И ще запишем играта с думи, тире, игра на спонтанно съчинителство. Два раздела ще гледаме с общо 17 точки. Първата част ще бъде относно структурата на играта с думи. Това още учители ми са знаели. Нито са можели да го направят. Не ги винете, цялата система е такава. Но сега вие ще трябва да надскочите и правата на едно младо поколение са да надмине своите учители. Ще надминете и мен, защото ще живеете и вашата генерация ще стигне някъде, както се предполага, до към 2070-та година. Предстои ви дълъг път. Тогава ще отбележим 8 точки. Първата ще бъде. Без план, така се играе играта с думи. Без план, запетая, без логическа последователност, запетая, без сюжет, без какво? Без план, без логическа последователност, без сюжет и фабула, точка, запетая, с хаотичен преход от тема към тема. И запомни, ако е тренирано лятото по кълбо, това няма нищо общо с твоето въображение и фантазия и иновационните фонди. Дясното по кълбо нещата имат ето такъв крак. Фрактален. Разпокъсан. И никой не може да го планира. Повтарям, след точка за петая следва с хаотичен преход от тема към тема. Точка. Номер 2. Технология. Запетая. Без времева последователност. Без технология. Запетая. Без времева последователност. Т.е. без последователност във времето. Точка, запетая. С редуващи се без порядък, с редуващи се без порядък, редуващи се без порядък картини, запетая, пейзажи, картини, пейзажи, запетая, лица, запетая, обекти, запетая, състояние, запетая, действия и преходи, повтаря, картини, пейзажи, лица, обекти, състояние, действия и преходи, тире, дълго тире, плавни и резки.
Тоест, всичко е подземлено. Може да има връзка между предходното, а може да няма никаква връзка. Трето, от реалното до измислиците. Дълго тире. Сериални и фантастични теми. От реалното до измислиците. С реални и фантастични теми. Това съм подготвил специално за вашия курс. Само примерно това. Тоест, не чета от слабо. Но само това, което е най-съществено на базата на описанията, които биха могли да бъдат проведени. Ще повторя от реалното до измислите, с реални и фантастични теми. Точка и продължаваме. От спокойния разказ. От спокойния разказ. До динамични и бурни събития и обрати. Ще повторя. От спокойния разказ до динамични и бурни събития и обрати. Оставате ли? Мисля, че не. До динамични и бурни събития и обрати. Четвърто. Боравене с факти. Боравене с факти. Запитая. Данни и информация. От всякакво естество. Боравене с факти, данни и информация от всякакво естество. Точка. Без обяснение. Без обяснение и аргументиране. Защо, как и т.н. Без обяснение и аргументиране. Защо, как и т.н. Когато мислите делово творчески, няма да обяснявате защо мислите така, а просто ще кажете онова, което изпирате. Другото е само излишно губене на време. Номер 5. Пълно пренебрежение към мисловните връзки. Пълно пренебрежение към мисловните връзки между факти, картини, събития. На мисловните връзки между факти, запетая картини, запетая събития. Точка. Тоест, когато творите, не е необходимо да търсите логика с проклетото ви ляво полукълбо. То няма да ви свърши много работа. То ще има своя дял. Основно ли в този случай или когато само ние го подобавяте, за да осъществи репродуктивни дейности. Шесто, с непрекъснатост на движението и динамиката. С непрекъснатост на движението и динамиката. Точка за питание. С непрекъснатост на движението и динамиката. Точка за питание. С пасивно съзерцание. Или активно лично участие. С пасивно съзерцание или активно лично участие. С пасивно съзерцание или активно лично участие в картините. Запитая действията. И активно лично участие в картините, действията, случките, събитията. Точка. Картините, действията, случките, събитията. Точка. Номер 7. Без монотонни словоизлияния. Без
монотонни словоизлияния. Без монотонни словоизлияния, запетая. Без блокиращи динамиката. Субективни лични размисли. Запитая, преживявания. За вас специално. След преживяване, запитая, любовни тързания. Запитая, страсти и изповеди. Или за тях ще си говорите на друго място, не когато говорите. Те, ако служат като транс, ще използвате транса, когато да разказвате за своите любовни тързания, защото това, което говорим, ще бъде част от решението на задача номер 4, за което ще стане тук. И там не е необходимо да говорите, че искате някой да ви целува, да представите, да ви нагласите и така да бъдем. А той се дърпва и го няма. И номер 8. С много глаголи и съществителни. С много глаголи и съществителни. Запитая. С минимум или без епитети и прилагател. С много глаголи и съществителни. Защото те позволяват да описате действия. Запитая. С минимум или без епитети и прилагател. Относно втората част от нашето изследване. Относно качествено съдържание на играта с други. Като подзаглавие номер 2. Относно качественото съдържание на играта с други. Ще отбележа. Гмуркане в дълбините на забравянето. Само дори се припомните, а и разказвайте, това не го записвайте, ще повторя. Гмуркане в дълбините на забравянето. А което казвам, само си припомните и разказвайте това, а пише, вече след забравянето следва тире и запишете. С легенди, с това ще си слушате, с легенди, запетая, страхотни истории. Повтарям, с легенди, запетая, страхотни истории, запетая, загадки, пише се с Д, а не с Т, загадки. Запетая, смътни спомени и догадки. После. Смътни спомени и догадки. Запетая. Запетая. Сплетяващи въображението и емоциите. С легенди, страхотни истории, загадки, смътни спомени и догадки. Сплетяващи въображението и емоциите, послания. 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 Сплетяващи въображението и емоциите, послания. Точка за питание. Са риторични въпроси. Са риторични въпроси. Без отговори. Точка за питание. Енигматични персонажи. Енигматични персонажи. Това са непреходните образи на личности, които ние признаваме като ценност, като стойност в културата. Мъдреците.
обикновените, но изумяващи ми с житейска мъдрост хора и така нататък. Точка номер 2. Изваждане на повърхността. Изваждане на повърхността. Изваждане на повърхността на потискани екзистенциални теми. На потискани екзистенциални теми. Понятието екзистенциализъм. Аз ще поясня, но това е свързано с личните преживявания на индивида. Оставя се. Изваждане на повърхността на потиснати екзистенциални теми, запитая желания, запитая потребности и намерения. Точно. Номер 3. С отдалечаване. С отдалечаване до пълно отчуждаване. Повтарям, с отдалечаване до пълно отчуждаване от конкретни проблеми и теми. Ще допълня без да записаме. С цяло. Превръщане на проблема в по-общ, така той се решава по-лесно заради това. Номер 4. С подходяща емоционална насоченост. С подходяща емоционална насоченост. Точка, а само ще допълня. За да може да предизвикате резонанс от другите, такъв какъвто вие желаете. Значи ще трябва да залагате някъде емоционална нишка, по която другите да тръгнат заедно с вас. Ще повторя, 4 беше с подходяща емоционална насоченост. 5. С метафори. С метафори. Запетая независимо от силата им. С метафори, независимо от силата им, точка запетая. С генериране и развиване. С генериране и развиване на вериги и гирлянди. С генериране и развиване на вериги и гирлянди от метафори и асоциации. Повтарям, с метафори, независимо от силата, точка за повтарям. С генериране и развиване на вериги и гирлянди от метафори и асоциации. Отворете скоба след асоциации. Насочени и свободни. Затворете скобата. Точка. Насочени. Свободни. 6. Системен трансфер. Системен трансфер. Или пренасене, пренос. Системен трансфер. Системен трансфер на знания и информация. Тук само ще поясня без трансфер, предполагане. Идея. Нещо се чуе. Или знание. Нещо е съществено. Вземате го от източник, от някаква област и го пренасете другаде. Независимо в коя посока. От източника към вас, от вас към източника, или неутрално от някакъв източник, втори към друг източник. Целият свят се бори за научаване на мозъка ни да трансферира знания и информация. 7. С използване на аналогии. С използване на аналогии. Или аналогия. С използване на аналогия. 2. Двуточие.
пряка, с използване на аналогия. С използване на аналогия. Пряка, лична, символична, фантастична. Предпоследно. Осмо. Скомбиниране и обединяване на диаметрално противоположни същности. Скомбиниране и обединяване на диаметрално противоположни същности, запитай, с отчитане на похватите. С отчитане на похватите. Под точка А. Бинот на фантазията. С отчитане на похватите, поточе, бинот на фантазията. Под точка А. Подключка беше ос, ос на избора. И трета подточка, принцип на допълнителността. Принцип на допълнителността. Ще го поясня след малко този принцип на допълнителността. А последна девета точка е спонтанно прилагане на основни безусловни операции. Спонтанно прилагане на основни безусловни операции. Това е следователно. Квинтесенцията на играта с думи, която може да протече организирано, а може да бъде технологията, с която вие ще се случите, когато разсъждавате. Да не разчитате просто на принципът на допълнителността е изказан за пръв Освен каквото когато приемете, всичко се получава. Заведнъж всичко не става. Ние с вас обаче имаме дефиниран цяло. Ние сме решили да го сипаме нещо значително. То е по-важно от това, че в някакъв момент се разцентрира. Това не е така. Крайна сметка човек не е механизъм, той се нуждае от животни естествени душици. И нека да продължим сега. След един спатус, един от предходните випуски ваш колега е написал своя авторска визия, която е кръстил 15 часа от живота на един и сложил някакво име и по часа 5 часа жабите са рисува спирали на изток. Бързо да гледна за брат. Късното не е да прикам да потегля ръка, с черпак да закривал от нищото нещо. 6 часа. Синевата е прегазена от червено тиня. Само ви моля. Ще преброя колко сте и не пишете никакво излишно бъдно тяло тук. На списък. Не се поддавайте на това. Всеки говори за себе си. Имайте проблеса. 6 часа. Синевата е прегазна от черна тиня. Луди гава не раздира с парите си покрината. Всеки миг ще увиснат, като са драни по ръца или облъцко. Ще протягна ръка и ще ги задържа в брана. 7 часа. Не ми е достатъчно да е зла. 8 часа. Не съм изморен. Готов съм на всичко да дойде се сенки и на комиста и на злоба пъщо. 9 часа. Заиграва се луди хрова на главата. Кой е там? Съдбата и волята са върху човешка. Изтърква чакай. Дари ме Господи мен хакото търпение. 10 часа. Моя надежда е разплакане. 11 часа. Очи, става страшно. Отплаква небето за рова сълзи и стаяне си. 12 часа. Някой ми е вързал ръцете за облаци. 13 часа. Купувам си дъждовните капки и ги питам. Готов съм ги с езика си на чувство в глава смакина. След това бягат годишки, всяка се търпят. Дали ми поднесат дебетол да бежа така. 14 часа. Аз съм на русите кадрички и бях щастлив погаряне. Сменял се бе скучно и видно създаде с кута ми му приспориваше. 15 часа. Измина дълъг път с късни влако. Дъжда, небето.
16 часа. Ще падне. Не, държава. 17 часа. Чувствам далеч обучение. Пак са те страшните птици, които по пътя на стихията. Различни къде, различни към обикновени. Жестоко на украдата, раздърпи на раздраса, 18 часа. Отпускам дланите си надолу. Изморих се да чакам да не забрати вятъра по някъде. 19 часа. Дъждът като луд заваля, изви косите, но усмихна ми се, звънна в ушите ми, кога ми има тъжната върви. И 20 часа. Протягам към тази нагоре, с пълни шепи ще се бера небето, ще го раздам на хората, ще ми кажа, те да вървя. Ако искате да въздействате върху някого, трябва да бъдете по-високо от това, което той вижда. Хората обичат онези, които могат да им донесат знания, онези, които могат да им донесат прозрение и разбира се преживявания. Общо взето ние сме съзвучни на темата емоционално раздвижване. В задача номер 4, която ще стане дума, създаване на образи, визуални и вербални, на ниво 3. И това ще бъде дълбочинно семантично. От това се иска подобен разказ. Разказ в духа на онова, което предния час записах. Няма други указания. Така се мисли гениално. Ако на някого се струва, че това са паешки работи, то си е него лично мнение. Геният го няма в тази глава. Геният е там, където имате вече готовността, ето планираща способността, да приемете, че това е начин за освобождаване на вашето въображение, за отприщване на вашите емоции и да натиснете с тях, да упражните натиск. Доброволно ще го приеме слушателя, аудиторията. Тя очаква. Тя не очаква днеска да я занимавате, че ви боли някъде, че имате проблеми. Те са си ваши, ще ви кажа. Тя е съзвучна на общите неща, а общите са оценките ни, емоциите ни, психологическото състояние, в което ние изпадаме. Проблемите, с които се занимаваме и те са и от глобално обичение. Ще можете практическите занятия да видите още примери, но нека да продължим само като споменем на трето ниво в задача 4. Вие ще имате своя игра с думи, плюс ще си изберете една визуална картина. Една визуална картина, която ще вземете на готово от интернет. От някой автор сега така ще бъде. Ако искате своя оригинална картина, за да съчетаете играта с думи с визуалните образи. Защото на практика вие може да играете с въображението и фантазията, като използвате само визуални образи, само образи на думите и мисълта и комбинирате. Естествено, че ще получите допълнително указание за тази задача на вечерта, мислите една-две седмици, но сега искам да посоча къде ще има място това, което говорим, а от там нататък то винаги ще присъства. И сега искам да се върна към разказа за базата. Спомнете си какво беше разказано. А именно. Дайте избрали случайно трудновени думи. А след това в основата се опитахме за генериране спонтанни идеи за база и ставаше дума конуси, части, стъплища, толщина, многоцелна, база с тръби, многотръпна, мелодия, асиметрия, база респект, използване на светление, светлини ефекти, плазма, база екзотичен пейзаж, аморфна маса, база скреш, ступени и летящи се база, заединени цвета, цвета с кристал, база гена, база кардея, база на фумолчар, база лукасера и така нататък ставаше дума за спонтанно генериране на тази идеи.
вече. Ще продължим нататък, може. За какво може да се използва една ваза? Генерален въпрос. И тогава ще споменем. Според предназначение, функцията, вмъкваме съществен термин. Функция, предназначение. Всички обекти на този свят. Всички организации. Материални или абстрактни. Имат функция, служат за нещо, т.е. имат предназначение, а след това имат структура. Материализираме ги с помощта на конструкции. Според предназначението си, следователно, според функцията си, една ваза би могла да служи за ваза за цветя, ваза за течение, ваза за интериор или екстериор, ваза подарък, ваза паметник и структура. Импозантна ваза, като сир за реклама, ваза чаша, отир за вино, за пир, ваза сграда, мини ваза, микрова, композиция с ваза, ваза за там, където не е място, ваза играчка, ваза лампа, по-бошо, лава, торта, ваза цей, скривалище, ваза стол, маса, легло, ваза за маниаци на тема ваза, ваза за хора, които не украсяват тук да се сваза, ваза аквариум, диварно, по-напътен, ако е за цветя, ваза би могла да бъде за естествени свежи цветя и тонки, за изкуствени или изсушени цветя, за нарисувани цветя, инкрустирани цветя, цветя холограми, предмети цветя, за предмети, които не се поставят в ваза. Пример, една цепеница не е възможно, че се поставя в ваза. Ваза е цветя. Тогава, ако погледнем, за какво ще служи? Ти си представете, оня, който като казах да следе ваза, вече е нарисувал. Ето е нарисувал на първия ред. Той ще бъде и бъдеще. Да не мислите, че нещо друго. Една, две и толкова. А вижте темата, ваза се оказва толкова пищна за толкова. Кой ще разкрие всичко това? Аз ли? Вие? Защото тук става дума не за мен, аз да споделя своя опит, а за вас. Как ще придобиете своя творчески опит с подходящи знания в мене? Ето така се постъпва към проблема. Спомнявам. Желая да засегна проблема. IQ, съвременното познание, категорично се диференцира от това. Един от създателите на тест на IQ е великият физиолог Бине. Вижте срещните модификации и че ако имате коефициент на интелигент от 70, вие сте идиот практически. Ако имате 90 точки по сатко, вие сте неучен човек. Ако имате 115 до 120 точки, се счита, че това е минимума и от тук нататък започват престижните IQ-та. Около 140 ще намерите на Едвин Тосин на Батона, на 150 на Айнщайн, а има хора с 190 до 200 точки. Е, каква е ползата от това, от тези гениалности, гениално основно ляво полукълбо? Ако погледнете каква е съдбата на много от тези хора, вие ще бъдете поразени, че и това не се измислих, че гений с 190 точки по IQ не се реализира в живота. Провалят се масово. В Съединените щати има един експеримент с 1740 термити, наречени от един психолог. Гений, които той открил в целите щати. Считал си, че това е върха на човешкия интелект. След десетилетия този проект е провален, защото тези термити не сработват. Това, което ценя аз от вас сега, е не онова, което вие можете да ми покажете. Онова, което ще можете да постигнете, то е важно. Аз не знаете какво ще бъде то. Нито пък вие може да предугаждате. Може да станете гениални, защото вие имате и дясно полукълбо, IQ-то не отчита емоциите, психологемите.
То се интересува основно от шесте интелектуални умозаключения. А те са лингвистични, вербални, а перцептивни, възприятийни, механични последователности, пространствени, числени и аналитични. С това се занимават основно тестовете. Но това ли е дясното полукълбо? Погледете, изобщо не е това. То е свързано с емоции, с психогени, с въображение, с фантазия. А тези тестове не отчитат фантазията. Всички модерни, не а съвремени автори стрелят с уровня в тази посока. За щастие в нашата страна не е прието да ви приемат на работа по тест IQ. Аз не ви съветвам нищо друго, освен да прецените това ли е единствено описанието на интелигентността, на интелекта на човека. Да му отрежете картулата по половината и да оценявате само лявата му половина. Ами че вие го направите и музейни експонат. Айнщайн си е завещал мозъка, за да бъде изследван. Хайде да погледнем сега тази посока. За какво може да служи една кибритова клечка? Ако зададете такъв въпрос, ще ви прочита направо отговорите на ваши колеги от предходни години. За греба, за разделител на прочета книга, за разлистване на листи или банкноти, за графики, за рисуване, като строителен дървен материал, за забождане с игла, клечка за зъби, клечка за почистване на уши, еталон за дължина, слънчев часовник, с метало, бъркалка, забождане на хапки вместо игла, за подпиране на клепачи, като крепежен елемент, при направене на стълба, за купчалка за дрехи, екстравагантно за хващане, клечки за хранене по-китайски, подложка за горещи съдове, за попълване на луфтове, за разваляне на ключалки, за запалване на огън, за пушване на малки отвори и дупчици, за логически задачи, при макетиране, за ключ, за стрелки на часовник, за подлагане по проектна маса, като копие, за фитил, за штори, за перка на вентилатор, за декорация, като изолатор, за домашен любимец, като гребла на мини лодка, за бутало вместо копче и така нататък. Е, това вече е нещо друго. Включи се дясно по-добро с фантазията. За творчеството. Това е жизнено има другия. Вие можете да направите още и още експерименти. И кога ще се окаже нещо, което ви разказвам от самото начало, ако сте обърнали изобщо внимание. Аз през целия курс прокарвам книжката, че никакъв IQ, защото говорим за множествена интелигентност. А преди години, когато са правили тези неща, а те са много стари, още от първата половина 25, никой не е говорил за това, що е интелигентност, трябваше да Хауърд Гардър да ни отвори очите и с цял плеяда още изследователи след него, че имаме 7, че имаме 9, че имаме 10, че имаме общо взето 25 типа интелигентност. Толкова сложен и човека не може да бъде оценяван елементарно. И всичко това трябва да бъде използвано. Продължавам. Темата си е остава ВАСА. Но ако до тук поговорихме малко на тема функция и предназначение на базата, толкова ли сме наясно относно структурата й? Ето един пример, който използваме в композицията, ще ни помогне и сега по-добре да разберем проблем. След това вижте обемното празната структура на една сфера. Една топка. И тук виждате един до 16 систематизационни признаци. И за всеки един от тях изпълнение. Това е потрясающо. Така ли мислите? Така ли мислял ли, който ми рисува първия час? И рисува някакъв автомобил, а там където трябва да се прави автомобил, не е огляно.
Вижте още веднъж. Колко сложен е проблемът, каква би могла да бъде обедно-пространствената структура на една сфера? Може да бъде монолитна, отчасти, кухар и така да те от елементи, от панели, от какво ли е изградено. Всичкото това знае ли го? Така ще мисля. И следователно обедно-пространствената структура на базата. Няма да я рисувате. Първо ще трябва да я премислите, да я видите в създанието си. Каква би могла да бъде? Защото дали условието беше не да предложим база, каквато сме виждали у баба си в датавана или в мазата. Нов продукт ще се иска. Вие ще създавате продукти на бъдещето. И те не могат да бъдат продукти на миналото, въпреки че има ретро дизайн. Но това са за частни умове само ретро решения. Не са за масово предлагане. Хората искат иновации. И изведнъж проблемът стана глобален. Продължаваме. Каква да бъде тази база? Да развиваме още тази идея. Ще бъде ли 2D база? Тоест нарисувам. Ще бъде ли 2,5D база? Ще бъде ли фронтална база? Ще бъде ли 3-измерна база? Ще бъде ли 4-измерна база, което означава условно-земни условия, като отчитаме фактора време, с времето тази база маса да модифицира структурата си. Сега е така, а следва ще се превръща в нещо друго, по някаква програма, заложена в нея. Какви чудеса могат да бъдат сътворени? Смятате, че няма да го купи някой ли този продукт? Бъдете спокойни. За всеки влак, казват, има пътници. И за всеки продукт има киси, които могат да се отворят, а дори те няма да бъдат достатъчни. Ето такова мислене сте ми ние да разбираме в своето съзнание. По-нататък, отчуждаване от първоначално поставената тема. Това е златната формула. Успех не за един, успех за двете страни. Тогава, нека да поговорим кратко за отчуждаване от първоначално дефиниран проблем и предефинирането му с езика на физиката. Много умно е измислено. Ако вие решите да правите само ваза, тя ще доминира във вашето съзнание благодарение на терминологията и на майчиния език. Ваза. Но в действителност думата ваза може да има измерение, да изглежда по толкова нетрадиционен и неправдоподобен начин, че на първо място да кажа, но това не е никаква ваза, а да се окаже, че е ваза. Да е ваза и още нещо. Да предефинирате един проблем, поради това, че той първоначално си вид не може да бъде несъвършен, ви позволява, като използвате обща дефиниция, да се освободите от всякакви частни препоръки, ограничения, задръжки. Да решите задача на общо е по-лесно, защото ако я решите като обща, след това лесно ще отговорите как ще бъде тя на ниво частна задача. Но тайната тук не е само толкова в предефинирането като обща задача. Да използвате термини на физиката. Защо? Защото те крият в дълбочината си уния потайности на природата, на материята, на живата и неживата, които ни обягват. А точно това предефиниране ни въвежда в физическото тълкуване. Физиката не е страшна, защото страшно ли е да живеете в този материален свят? Боите ли се от нещо? Е, от някои неща вероятно. Значи той не е опасен толкова, въпреки че има и своите враждебни нагласи. Но ежедневно вие не се сблъсквате само с неговите опасности. Но това обясняваме с езика на физиката, не е математика. И е безкрайно полезно, защото всички обекти, които ще създавате, имат своя функция, предназначение и структура, които имат дълбока физическа същност.
може да има химическа и биологическа и с това нещата свършват. И говорим за съвсем не абстрактен, по-сложен, по-специфичен език за изразяване. От друга страна, ако опишете един обект, процес, с езика на физиката, ще възникнат физически термини, понятия, закони, закономерности, принципи, правила и така нататък. Които ще ви подскажат друго разбиране и вероятно ще решите задачата на изключително високо творческо ниво. Ако трябва да продължа разговора си на тема ваза, цял проблем ще бъде естетика на вазата. Това вече ще бъде проблем свързан с формообразуването и задължително с теория на композицията. Каква като композиция ще бъде крайната фаза на моята работа? Което означава, че ще трябва да натрупам към всичко това. И специфични естетически знания и умения. Ние се това продължаваме с теория на композицията, докъдето точно това ще се занимава. Как да създаваме стойностни, двумерни и тримерни композиционни решения? Какви качества ще трябва да бъдат присъди и как ще бъдат реализирани? Ще следва по-нататък спонтанно генериране на идеи. Когато се съждам върху темата база, ще играе играта с думи. Тя е продавна и освен това ще използвам мозъчната атака. Мозъчната атака, за която вече споменахме, не, за втори път ще споменам, не е нищо друго, освен една игра с думи, в която влиза път. Точно правилата на това, което ви казах, най-гениалното, няма да го намерите никъде описано така. Има над 40 разновидности на мозъчната атака. И вие сте с правото да си измислите своята лична, за да може да играете с нея и с колегите си, когато търсите решение, или когато сте сам със себе си. За да правите гениалната ваза, не става само със спомените каква ваза знае. Но нататък, желая да спомена и феномена теление на глава лук. Този термин изглежда малко странен. Но ако вземем една луковица, глава лук, и решим, че по същия начин може да постъпим и спрямо вазата, а то ще последва, нека да се прехвърля на темата лук и да попитам. Какво бихте разказали за лука? Какво знаете за лука? Разкажете. Мога и нещо. Ту смяташ. Че не е лука. Какво изобщо знае всеки един или един от нас за лука? Да, бях вече изненадващо и не сте имали време да се подготвите, но пък за мен това многократно сте го виждали. И тогава въпросът, добре ли познавате лука и как бих им говорили на следните въпроси? На тема, що е лук или луковица? Защо луковицата няма плътна структура, като кокосва, ряпата и други се растящи под земята? Структура на луковицата и закономерности при изграждането. Защо лукът има точно определено, а не произволен брой гъски? Защо при някои форми на заболяване на луковите само и дълго гъски избива, а останалите не? Що е сипкаво или меко гниене и лукова натопа на лука? Видове сортове лук и спецификата им. Сфери на предложение на лука. Защо суровият лук е ядирен, но се препоръчва да се консумира в ограничени количества?
Защо беленето и рязането на главу пораждат палене и сълзене в очи? Как може да се говори това палене и сълзене? Какво знаете по възпроизводството на лука като растение? Защо говорят за лука като за биоакумулатор и естествен антибиотик? Какво представлява маната по лука и луковата муха? Лука като химическа лаборатория. Агротехника на лука като растителна култура. Може ли да отговорите на тези въпроси? Не толкова просто. И тук важно е не изпитването и поставянето на аудиторията в ъгъла на незнанието, а по-скоро за друго. Онова, което ще правите, трябва да го познавате добре. Следователно, ако отидем към базата, едва ли ще направите страхотна база, защото вие просто ще правите със своя скромен багаж, без да уловите богатството от разнообразие вредни точки. Тази техника, белене на глава лук, формално, да, много смешно изглежда, наистина на мен ми беше забавно, когато преди години започнах да разказвам пред студентите си за беленето на глава лук. Това е исторически факт преди десетина години. Тогава, когато започнах, защо лауреатите на Нобелова награда сега говорят за белене на глава лук? Защото няма друг прост начин да накараш ума да влезе в нещото, което е гледал само отвънка или формално е наблюдал в дадени случаи, частично как изглежда отвътре, без да си е поставил въпроса какво собствено представлява това, а само го изяждаме в случая. Консумираме го и отминаваме нататък. Тогава във всички случаи за ума да унесе от вас, които търсят възможности дълбоката полука пред всеки обект, процес, продукт, организация, формация и така нататък, събития, факти, отнасяйте се като към глава лук, берете главата и разузнавайте, разглеждайте как е структурирана това, какви са особености, кое какво значение и какъв смисъл има. Ако искате да откриете скрити проблеми, защото когато се говори за белене глава лук, на лука се гледа като на проблем. А едва вътре като влезете ще откриете проблем. Е, такъв е проблем. Важно е кой се смее последен. Дали ти или резултат. За вас има значение вие да бъдете последен, който ще запазите онази приятна усмивка на успелия човек. Това ви пожелавам. Да научите пътя към успеха. А нататък на сила не се върви. Човек просто трябва да почувства първите две, че тук има нещо за мен. И тогава трябва най-съществените проблеми и задачи. Не на всяка крачка и за всичко. Аз се опитвам и беля главата. Ето мога да кажа кратко на прекрасно. Самият аз, който подготвях моите описания на модела, надзърнах в интернет. Аз самият не знае нищо повече за лука, толкова колкото и в дадения момент. Бях поразен. Тези знания по-нататък конкретно на мен няма да ми трябват обязателно на всяка цена. Но те подсказват, че винаги, когато стоите пред някакъв проблем, вие не подозирате какви проблеми се съдържат вътре в него. А някои от тях могат да се окажат много по-съществени, отколкото този видим проблем. Тогава, човъркайки, навлизайки във вътрешността на уж познати обекти и процеси, вие разгадавате структурата, функцията,
елементите, от които се създават, връзките и взаимодействията между тях. А по-гениално на този свят няма да откриете връзки и взаимодействия. Защото човешкият ум не е в състояние да измисли по-сложно нещо от връзки и взаимодействия в добре функциониращ обект. Ето такива елементарни неща могат да открият пред нашия ум забележителните възможности, нови проблеми, възможности и перспективи. Защото точно това ще ви трябва като творци. Не да правите за наичински едни и същи неща, а във времето да променяте. Та, нали, добрите предшественици ви казват, във всяка професия, която работите успешно и минат 7-8 години и започнете да работите леко, а това вече е фазата на югла, преминете към нещо друго. Не оставайте непрекъснато там. Ние с вас сега говорим за тъй фантастичното изглеждащо в този момент начало на вашата ранна, а след това е средна зрялост. А това ще отнеме 4-5 десетилетия от вашия красив живот. И той трябва да бъде зареден с смисъл и с умение и преди всичко готовност да променя нещата около мен, да създава новост. С темата дясно полукълбо, въображение, интуиция, емоции с послание. Това тук е чудо. То е много повече, отколкото това тук няма. Всяко едно си има своите функции, но от гледна точка за творчество, процесите тук са разковничето, което ни трябва. Затова нашия път нататък, най-вероятно има специалността, тия неща ще имат своето място на предложение. Не прекъснете. Следващата стъпка ще бъде още на практическите занятия, на влизане в основните евристични операции. Те ще бъдат свързани с опита ни да изобретяваме, да създаваме новации, т.е. как да подобряваме съществуващите, как да ги съвършенстваме или да създаваме принципно нови. Фактически, вие ще получите информация за голяма част от тях, а в семестриалната работа имате 30 картинки към една от задачите и спрямо тях вие ще трябва да приложите основните евристични операции. Което означава, че там има нещо изключително и ти трябва да го разбереш, да го разбереш и да го прилагаш. До тук ще приключа с моето експозиция.